Защо избрахте Кървава сватба? Защото е една от красивите любовни истории, които световната драматургия предлага, поне за мен. Защото е пиеса, която предлага различен поглед към любовта. И пиеса, която, независимо, че разказва една банална любовна история за банален любовен триъгълник, Лорка е успял да превърне в поетическа приказка. Какво е сценографското ви решение за представлението? Сценографското решение за представлението представлява едно голямо пусто място, което на пръв поглед няма нищо, но всъщност действието се развива под едно жарко небе, което чрез средствата на осветлението се променя в различните картини и образува различни части от денонощието. Къде се развива действието в пиесата? Действието се развива в Испания, в Андалусия по-точно. Мястото, на което е роден, в което е роден самия Лорка. И това е действителна история, която се е случила наистина там, из андалуските села. В разговорите ми с режисьора Стоян Радев стана ясно, че е много важно да може, когато зрителят чуе музиката, безпроблемно да локализира мястото на действието. В случая става въпрос за Испания и това, което аз реших, е, че няма нищо по-испанско от една акустична китара. Затова основният инструмент, който съм използвал, е акустична китара. Спи ми, чедо, спи ми, че ще вземе конят да заплаче. Спи ми малко цвете, че вода не ще да пие конят. Ах, тос кон грамаден, що не ще да пие. Бягай в планината и не се завръщай. Коню на зората, с гриба заскрежена, с ножове в очите и с кръв по-буйна от реката черна. Спи ми, чедо, спи ми, че ще вземе коня да заплаче. Спи ми малко цвете, че вода не ще да пие конят. Как се родиха идеите за музика? Идеите за музиката се родиха в процеса на репетициите и след обсъждане с Стоян Радев. Аз обичам да присъствам на възможно най-голям брой репетиции, защото така получавам нужната ми информация, за да мога след това да измисля музиката за съответното представление. Раждат ли се идеи извън театъра? Да, някои идеи се родиха извън театъра. Много добре си спомням една вечер, в която докъсно не можах да заспя. Мислих за представлението, мислих за това каква да бъде неговата музика. И в главата ми се роди една много специфична ритмика. Тъм, тътъм, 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 тътъм. И това е нещото, върху което стъпва ритмиката на почти цялата музика от представлението. Какъв е света на представлението? Реален или нереален? И двете. Пак ще кажа, че
това е специфика на драматургията, на пиесата. В тази пиеса действащите лица са както живи хора от андалузските села, така действащо лице е смъртта, действащо лице е луната. В нашата история ние имаме още едно такова действащо лице, предчувствието или интуицията, както го наричаме. Така че светът на нашето представление е някак между реалния истински живот на хората и живот в ума, в съзнанието, живот в чувствата и в предчувствията и не на последно място, живот отвъд смъртта също. Каква е вашата роля в представлението? Моята роля в представлението е на най-голямата стихия – смъртта. Моята роля в представлението е луната. Моята роля е на предчувствието или сънят. Каква е ролята на смъртта, луната и предчувствието? Ами, когато започнахме работа по този текст, по тази пиеса, си казахме, че това смъртта е нещо, което обикновено приемаме като нещо, което идва при нас в един определен миг и поставя края на нашия живот. Но си казахме, че ние всъщност не знаем дали тя не е около нас през цялото време. Всъщност по-вероятно е тя да е около нас през цялото време. Луната е едно нещо, което е много красиво но светещо, но лишено от способността да изразява собствено мнение, защото луната отразява само. И ще, не ще, друго нещо не може да направи. Колкото и да е поетична, колкото и да е красива, единствено в нея остава това. Образът, който ние превнесохме, и то след като вървяхме в анализа на персонажите и си казахме, че това е важен образ, нашето подсъзнание, интуицията ни, които ние знаем, че ги притежаваме, но все сме в заблудата, че като разумни същества, с разсъдъка си естествено боравим, с ум вземаме решенията, а много често ние ги вземаме не с ума си, а точно с подсъзнанието си. Много често интуицията ни подсказва какво да направим и тези хора, които се вслушват в интуицията си, а аз съм такъв човек, да кажем, аз изключително много вярвам на интуицията си, както ми беше казала една приятелка, ти дори си отглеждаш. Да, аз си отглеждам, защото аз наистина много вярвам в нея, повече отколкото в разсъдъка си. Има много основания за това. Затова тези изключително важни и в нашата история, в решението на нашето представление са, как да кажа, образите, съществата, с които започва и с които завършва историята, които придружават персонажите навсякъде, които влизат в техните животи и буквално и физически, или пък просто по невидим начин, както сме свикнали да ги възприемаме, ни придружават, но те ни придружават до и след смъртта. Мисля, че те са образите, които качват нивото на поетичност на този спектакъл. И на тази история също. За да подсиля това разграничение между двата свята, реших да използвам 4-канално аудио,
за да имам възможността да разпръсна ефектите и музикалните инструменти от партитурата между четири канала. Преден ляв, преден десен, заден ляв и заден десен. Това, според мен, спомага за много по-доброто разграничение между инструментите и много доброто потапяне на зрителя в средата на представлението, в света на тези хора, бил той реален или нереален. Те няма да избягат. Не, те няма да избягат. Не, те няма да избягат. Каква е конфигурацията на каналите, която използвахте за това представление? Конкретно за това представление използвам 4-канална конфигурация, тъй като соса, нали, това, което ми е дадено като звук, е 4-канално аудио. Необикновено стерео и вместо 2 каналите са 4. Каква е ролята на допълнителните 2 канала? Значи, допълнителните канали отиват към задните колони в самия салон, за да може да се създаде така хубаво усещане за пространствен звук. Каква програма използвахте за възпроизвеждане на 4-канално аудио? Програмата, която използвам, е ShowQ System, се казва, и е специализирана за театър и такива шоута, които са сценични като изкуство. Каква звукова карта използвахте? Native Instruments Complete Audio 6. Как са свързани изходите на звуковата карта с входовете на пулта? Ами излизат 4 канала, които влизат в 4 канала в пулта, като 2 от първи и втори са предни колони и дъно на самата сцена, а другите 2 канала са задните колони в самия салон. Работили ли сте друг път с подобна конфигурация? Работил съм, да. Пускаме публика. Да, работил съм. Със същия Работил съм, на представлението Дракона от Ява Гърдев със същия композитор. В разговорите ми с режисьора стана ясно, че той има много ясното усещане, че иска да съществуват реални звуци, произведени от актьорите на сцената, и това да бъде смесено с атмосферните звуци и звукови ефекти, които аз използвах за фонограмата, които звучаха от колоните. Така се роди една звукова картина, която е съчетание между реален звук от актьорите от сцената и записан звук, звучащ от колоните в салона. Важно ли е използването на конкретни звукови ефекти за обрисуване на средата? Ами да, защото, например, в страшната жега, за която споменахме по-рано, звука от една бръмчаща муха е не само атмосфера, а е доста, как да кажа, тягостно намигване за наблизо стоящата смърт. Ето заради това и пак толкова доколкото смъртта е действащо лице и съпътстващо персонажите, човешките персонажи, това вече не е просто звуков фон, а е среда, която е действащо лице сама по себе си. Или чуването на авлигите от гората, едни от най-красивите птици,
са влигите, те са много цветни и когато в една черно-бяла среда, защото цялото село е в траур поради някаква смърт, се чуят красиви птици да пеят красиви песни, това вече също е не просто някакъв звуков фон, а е контрапункт, действащо лице. Спи ми, чедо, спи ми, че ще вземе конята да заплаче. Спи ми малко цвете, че вода не ще да пие конят. Ах, тос кон грамаден, що не ще да пие? Бягай в планината и не се завръщай. Кон на зората с грива заскрежена, с ножа в очите и с кръв по-плънена от реката. На специална репетиция запис всички актьори, участващи в представлението, имаха възможността да възпроизведат различни звуци от природата на различни животни. Някои от тях влязаха в представлението, някои не. Тези, които използвахме, бяха доста жаби, кон, който режисьора Стоян Радев записа най-добре, птички, вятър. Може би единственото нещо, което не успяхме да запишем хубаво с актьорите и се наложи да използваме като звуков ефект, е ефекта на цикади. Гледай, вече мре нощта върху камъните остри. Всички ранобудни птици по дърветата се спират. Да отидем в кът, където винаги ще те обичам. Аз ще спя в нозете твои. Твоите сънища ще пазя. Гола, гледайки небето. Гола, като кучка. Гледам ли те? Твоята хубост ме изгаря. Огън се от огън пали. Каква е вашата роля в представлението? Моята роля е ролята на Магдалена. Тя е съпругата на Леонардо и е едно момиче, което безгранично обича своя съпруг, въпреки всички трудности, въпреки това, че той може би не я обича толкова, колкото тя него. А вашата роля в представлението? Аз играя ролята на Леонардо. По посока любовта и нейните измервания от нейна страна, според мен те не стоят точно така нещата. Леонардо също много обича жена си, но просто то, през него минава този въпросен проблем, че може и нещо друго да има там от ония тлеещи неща, дето цел живот не минават. Да вървим. Къде ме водиш? Дето няма да не стигнат те са, които ни обкращат. Дето мога да те гледам. Тръгвай. Свързват гвоздите лунни, моя кръст с бедрата твои. Чули? Идат хора. Бягай. Нека аз тук да умра с нозе в реката и със страни на главата. Листите да ме оплакват. Вече се изкачват. Тръгвай. Тихо. Да не ни усетят. Ти напред. Върви, ти казвам. Ще ни разделят. Ако съм мъртъв. И аз. Мъртва. Каква е вашата роля в представлението? Моята роля е невестата. В нашия случай, в прочита на Стоян, той сложи името Адела. Това е момичето, което обича двама мъже едновременно. Баща й каза за нея, че тя е мека като вълна, но може да прекъсне въже с зъбите си. Това е едно непокорно момиче. И тя през цялото време се бори с този двойствен живот, който води вътре в себе си. С тези, защото просто наистина обича тези двама мъже, но в
света, в който живеем, в този социум, в тези закони. Няма как да се случи, тя трябва да направи своя избор. А вашата роля? Моята роля е ролята на жениха. Стоян му сложи името Виктор. Момчето, младежът, който му предстои сватба. Превъплощение на чистота, доброта, наивност, вяра, любов. Едно от най-чистите виждания и представи за момче, влюбено в момиче, което му предстои брак, сватба. Човек, който не подозира какво ще се случи, който искрено и истински обича своята любима Адела. Каква е любовта в представлението? Ами, аз както казах по-рано, в един от другите въпроси, да, това е една от най-любовните пиеси, които аз съм срещал, но интересното и така много красивото нещо в тази пиеса е, че да, тя се занимава с класически любовен триъгълник, като че ли е в основата, но вътре в тази пиеса има и любов, и то дълбоко и подчертано изведена от съпруг към съпруга или обратно, от майка към дете, от дете към майка, между родители и деца. Как се роди любовната тема? Любовната тема е вдъхновена от това, което гледах по време на репетициите, и е един дует на две цигулки, които постоянно се преплитат в своите теми. Аз дома ще си отида. Тръгвай. Искам да се върнеш. Казвам ти, мълчи. С ръце и зъби както можеш. Ти от моята честна шия скъса и тежката верига. И в земната ми къща остави ме сам самичка. Ако от жал и обич ти не щеш да ме убиеш като малка пепелянка, дай ми пушката тогава. Ах, какви стъкла забиват се в езика. С мене трябва да те водя, че преследват ни. Тогас на сила. На сила? При Ромео и Жулиета, нали, може би най, как да кажа, големия пример за любовна история в драматургията, любовта стига до смъртта. Въпрос на техен избор. При нашите хора тя продължава и отвъд смъртта. И затова любовта в тази история е, може би, най-важното нещо, най-важното действащо лице, даже бих казал. Щом от твоя дом излизаш, бяла хубава девойко, чисто тяло, чисти дрехи. Щом от бащиния дом излизаш, като мъничка звездица, от дома излизаш, в църквата да идеш. Щом от твоя дом излизаш, бяла хубава девойко, чисто тяло, чисти дрехи. Щом от бащиния дом излизаш, като мъничка звездица, от дома излизаш, в църквата да идеш. Щом от твоя дом излизаш, бяла хубава девойко, чисто тяло, чисти дрехи. Щом от бащиния дом излизаш, като мъничка звездица, от дома излизаш, в църквата да идеш. Хайде, сложете масите, хайде, налейте виното. Хубавице на земята, гледай как тече водата. Ето, иде твоята сватба. Прибери си ти полите под крилото на жениха, от дома си не излизай, че женихът ти е гълъб, стопла гръд като жара, а полето чака жадно, ромно тролени хърби. Въртеше се, въртеше колелото и водата се строеше, щом пристига твоята сватба, трябва да присти богата.
каква е вашата роля в представлението? Моята роля в представлението е на Протенсия, слугинята, която е в къщата на Адела и нейния баща Хуан. Коя е Протенсия и съществува ли темата на очакването? Тази героиня е едно момиче, което живее живота си чрез животите на другите. Нейната радост е радостта на отсрещния. Нейната тъга е тъгата на отсрещния. Нейната любов е през любовта на другите хора. Тя е също толкова огромен, мащабен човек, голяма душа, някак като че ли лишена от собственото си щастие, от собствената си любов. И тя преживява, съпреживява всичко, което се случва на хората, които обича, съпреживява дълбоко като лично свои истории. И тя не отива на сватбата на тези свои две любими деца, нали? Защото тя е слугиня, която ги е отгледала. А тя не отива в църквата, това е решение на Лорка, не е наше. Тя седи, за да приготви. Казахме си, че тук, защото това е вододелна сцена, някакси, ние наричаме тази сцена монолога на Пруденсия, като че ли тя вътре в тази сцена излива душата си. Да, съгласен съм, че има като че ли някакво очакване, защото човекът винаги е в очакване. Винаги е в очакване да ми се случи доброто, или ако съм в боязън, се боя, че ще ми се случи лошото и човека пак го очаква. Твърдят, че и така предизвикваме съответно доброто или лошото. Не съм специалист и не мога да кажа, но при Пруденсия това някак си стои по този начин. И то е без втори план. То е истинска и чиста любов наистина към хората, разбиране е към хората и като че ли тя се е научила вече да не очаква за себе си лично нещо по-специално от това. На празника или сватбената тема, използвах тази ритмика, за която по-рано стана въпрос, именно тън-тъка-тън-тън-тъка-тън-тън-тъка-тън-тън-тъка-тън. Вярвам, че тази ритмика дава едно усещане за нещо, което ще се случи. Тя държи в напрежение и в същото време не определя дали това, което ще се случи, е добро или лошо. Друго основно нещо, за което допринася тази ритмика, е усещането, което аз имам за една постоянна повторяемост, т.е. нещо, което ще стане, то ще свърши, но ще започне от начало, пак ще се стигне до там, пак ще свърши и ще започне от начало. Основното ми усещане, докато правих тази музика, беше за дървишите, и тяхното безкрайно въртене в кръг. Тоест един цикъл, който има безкрайна повторяемост. Бяха вашите изисквания към композитора за музиката в представлението? Ами,
Аз нямах нищо конкретно в главата си като представа, за да я изисквам нещо, или поне да поръчам, или да помоля да бъде нещо конкретно. Аз имах само усещане и аз споделях своите усещания. Знаех на определени сцени характера на сцените, какви трябва да бъдат. Така че някак си аз само споделях и разказвах и някак си при мен идваше готовата музика и така, някак си да я прегърна. И да, трябваше да определяме дължините, но това го правихме заедно с хореографа Татяна Соколова и вътре в актьорското решение на сцените, което създаде малки затруднения, нали, защото актьорите трябваше много точен тайминг да се движат вътре в ритмите на музиката, в точен тайминг да изричат текстовете. Не можеха да си позволяват лукса да разтягат или да сгъстяват твърде много, защото това щеше да накъса цялостното действие. Но пък това спомогна и създаде такава конструкция на целия спектакъл, че той сега не може да бъде размърдан от никъде. И благодарение на това, мисля, че спектакъла стана като с цялостна своя партитура, не просто в музиката и звуците, т.е. звуците, да, но и звуците на репликите, които актьорите изричат. И струва ми се, че това е важно и защото в спектакъл има много поетично слово, не просто като поетика, а като мерена реч, което в крайна сметка някак заставя, така или иначе, да звучи по определен начин. Намериха ли ги? Не, но ги търсят навсякъде. Ще ги хвана. Приближават по всички пътища едновременно. Щом изгрее луната, ще ги видят. Трябваше да ги оставят. Светът е голям. Има място за всички. Ала ще ги убият. Трябва да се слуша сърцето. Добре направиха, че избягаха. Мамеха се един друг и накрая кръвта надвиха. В темата на бягството използвах една пулсация, която е записана, която е реализирана благодарение на един запис, акорд на китара, съчетан с обърнат същия този акорд наобратно и много реверберация. Така се получи един звук, който се усеща като тежки бавни стъпки. Това усещане според мен е важно в сцената с бягството, тъй като имаме двама влюбени, които бягат, и две фамилии, това е доста народ, които ги гонят и се опитват да ги хванат в една гора, в която не е ясно дали сме в реалността или в нереалното, тъй като в тази гора, заедно с двете фамилии, които гонят влюбените, присъстват смъртта, луната и предчувствието. Аз мисля, че тези герои не са Леонардо и Виктор. Те са влюбени млади хора, влюбени момчета, и тяхната любов е мащабна, огромна, тя не е дребнава. Тя е много истинска и много сърцата любов. Затова аз
не подложих на съмнение това, че голямата любов е недребнава, тя е разбираща. И аз и заедно с актьорите си казахме, че както единия обича едно момиче, така може да разбере любовта на другия към същото момиче. И тогава това разбиране води до принудата да си обявят дуел, да се предизвикат на битка, но не защото на всяка цена искат да се убият един друг. Стигнахме до решението, че това е танц между момчетата в любовта, на две момчета, които разбират любовта на отсрещния към същото момиче, което и аз обичам. И затова заедно с хореографа Татяна Соколова решихме, че по-добре това да е като че ли продължение на любовния танц, отколкото да е агресивна битка. Точно заради разбирането на мащаба на любовта. За темата на дуела, това, което говорихме с режисьора Стоян Радев, е, че той не иска това да е един боен и динамичен дуел, а по-скоро един дуел, любовна сцена. Имаме двама влюбени в една жена и всеки един от тях разбира любовта на другия към тази жена. Затова беше важно хем музиката да подсказва, че неизбежно ще се стигне до фатален изход от този дуел, хем да държи в напрежение публиката, хем да не създава усещането за агресия. Това постигнах с бавни и плавни акорди на хърди-гърди, съчетани с отделни звуци, доста раздалечени на кастанети, отделни ритмични групи на фрейм дръм, също така мелодични акустични китари и, разбира се, женски вокал, който беше записан от Деница Серафимова. Темата на дуела плавно прелива в темата на смъртта. Това става чрез изчистване на инструментариума и постепенно оставаме само на ритмични акорди с мютнати струни на акустична китара и кастанети, които звучат заедно с дългите протяжни акорди на хърди-гърди. Решен ли бе проблема със смъртта на двамата? Тези Леонардо и Адела, решавайки да избягат по този начин, знаят, че физическия им живот ще приключи.
И въпреки това те решават това да направят и продължават да живеят заедно в другия живот, след вдигането на завесата, както казва Лорка. Така че в някаква степен за любовта им смъртта е разрешаване на проблемите, така да кажем.